Имаме безспорно установени три наркотични вещества в кръвта на водача при ПТП-то. Това са кокаин, амфетамин и марихуана. Установено е, че на място, определеното от закона за движение по пътищата и от наличната сигнализация, имам предвид пътни знаци, скоростта е 50 км в час. Тази на автомобила, категорично установена с комплексната автотехническа експертиза, е 99 км в час. Другото важно основание за това, че случаят е особено тежък, е липсата на какъвто и да е спирачен път. В района разпити на свидетели е установено, че са намирали голям брой както пешеходци, така и водачи на други пътни превозни средства. Всичко това ни дава правото и възможността, определено от наказателния кодекс, да пледираме, че става въпрос за умишлено престъпление и особено тежък случай.